Добър ден, канибали! Аз съм извънземно към земята. Днеска темата ми е какво да направим, ако един от мъжете в нашето семейство се окаже хомосексуалист. Винаги спете, завити с шурган и тапа отзад. Не позволявайте да ви приближава, нито да ви галя, ако ще мъжки индивид. Бъдете груб с него, защото геовете са много нежни хора. Ако ви каже, бъди лош с мен, бъди мръсен, говори ми мръсно. Кой заради в туалетните ще му покажеш какво е мръсно. Да, стига по темата, какво да правим ако мъжът семейство е хомосексуалист. Да, и искам да ви задам един дневен въпрос, който сам си измисли. Ако света свършва и трябва да спасите един човек, кой ще бъде той? Така, имам една много трагична новина, тук вкъщи се спря и трябва да чета въпрос от таска си на лист, те бяха 3. И да, ето го листа, просто от друга страна, просто ме мързи да обръщам. Така, първи въпрос. Къде би искал да живееш? Улицата, брат, на улицата, логика. Втори въпрос. Какво правиш бе, шкаф? Шкаф съм. Събирам неща, лубриканти, вазелини, презервативи, лекарства, дамски превръзки стоят в мене, шкаф съм. Трети последен въпрос. Да. Хора, къде би сега? Как мога да отговоря на въпроса да? Какво трябва да отговоря на въпроса да? Не. Добре, това беше за днес, надявам се ви хареса. Харесвайте, subscribe и коментирайте.